шампионите с номер 5 е Веселин Георгиев, Кобра, Стара Загора. Номер 7 е Илиан Кънчев, мистър Юниверс в категория до 173 см. Шампион в категория мъжка физика до 176 см с номер 18 Радослав Михайлов в Омаросо Кюстендил. Следваща категория до 179 см. Шампион с номер 24 Тихомир Иванов, мистър Юниверс Велико Търново. Категория до 182 см. Шампион с номер 34 Диан Стоев, Масалат Пловдив. И в последната категория над 182 см с номер 46-40 шампион е Калоян Манковски, Дейвис Плевен. Релакс. Надясно, релакс. Релакс в гръб. Последно завъртане, релакс. Благодаря, обърнете се с лице. Очаквам съдиите да ме дадат разяснения, ако има за допълнително сравнение. Наградата е купата на шампиона, връчена за заслуженият майстор на спорта Димитър Димитров. Наградата не е за теб, Митко, тя е за абсолютният шампион в категорията мъжка физика за 2019 година. Радослав Михайлов, Аполон Роси, Кюстендил. Както ви съобщих по-рано.